Добре, това вече е втора част. Между другото, не помня дали ви казах, но днеска е 14 ноември и сега е 6:17. Направо ми идва да заспа. Хора, наядах се, само че останаха 3 зърна, но аз наистина не мога да ги изям просто. Става ми прекалено тежко вече на корема. Добре, измих си купата, но всичко това, няма да успея просто го... Чакайте да изгася тук. Просто няма да успея да го измия, защото буквално е и 35, а пък аз още не съм облякана и просто не съм подготвена напълно, така че сега ще се обличам и после ще видим какво ще става. Хора, встигам, още не мога да се разсъня, значи толкова да ми се спи. Анита, завиждам ти понякога. Ти направо така лежиш, когато можеш лежиш, когато искаш не спиш. Аничете, ой, моето е сладенько. Дай гушна, аз не съм те взимала. А така поизперчи се малко. Ти си момиченце. Хайде, дай да те гушна. Ако започваме с хапежите, значи няма... Не. Така, днес обаче мама ме накара и всъщност малко ме разсърдя, Анита, не спирай видеото. Мама ме накара да сложа блузата с дълъг ръкав, която ето тук. Аз само трябва да си взема долнището. Анита! Което аз добре слагала съм, обаче толкова да мразя тази блуза. Защото другата с къса ръкав не ми е изпра. Какво? Какво? Какво викаш? Нищо. Аз съм да си гаси. Да си сгася фенера. Вижте кълъва на Дара, хора. Ето това ще взима. Да. Раницата ми е тук и може би само нея трябва да взема. Чао, Дар! Тук съм. Хайде, чао. Раницата ми е много лека днеска. Хайде, чао. Хайде. Анита отново яде. Това, което не беше дояла. А вода пиеш ли, ма? Закуска ще си взема в училище. Хора, между другото, най-гадното е, че просто на нас ни взимат телефоните преди часовете. Нали, в смисъл учителя, който ни кара този час, той ни ги взима.